Здравейте! Приятелчета! Къде сте, бе? Какво правите, бе? Надявам се да ви намирам в добра кондиция, в добро здраве и всичко да е наред. Нещата, нали, да се срещат, да се случват. Нали, добри неща, позитивни. Да върви живота, бизнеса да върви. И да има те с новите. Там, как беше това в България, нали, с новите пари. Евро. Да има евро. Нека да има повече евро. Но не докато Костадин Костадинов не върне лева. Нали, защото лева рано или късно ще се върне. Аз в Лондон съм днеска, на големия град. На лекции съм пак, на училище. Аз, нали, уча. И почивка сме сега, имаме междучасие, голямото междучасие. Колегите излязаха навънка да пушат. Те много пушат, всичко живо пуши. Цигари, кафета, цял ден цигари, кафета. Аз не. Сега не. Никакви цигари. И само по едно кафе на ден, Чай, повече чай. Не знаете от ония. Хубав е чай, да търгувам с него. Имам добра новина. В скоро време идва меда. Пристига меда. Не знаете, почвам бизнес с мед. Почвам да представлявам една много страхотна марка, страхотен мед. 100% натурален, органик, без никакви излишни добавки вътре. Здравословно нещо, лекарство. В Лондон съм. Тук сутринта, преди да вляза, нали, в часове на лекции, с две приятелчета тук от Лондон, седнаме да пим по едно кафе, да свирим часовниците. Да разцъкаме, да видим как е политиката, едно друго там, кое що, на къде, нали, какво ще правим, за напред, как ще го въртим, нали, живота, бизнеса. И седнали сме, нали знаете, ние сме обичайните заподозрени. Тримата мускитари, аз, Чефито и Жорката. Седнахме да пием сутринта кой кото. Аз сутринта кафенци. Чефито и той. Той си взика едно кафе. Жорката, няма да го коментирам, нали знаете, Жорката сутринта почва с биричка. Идва си, той една бира. Идва момичето, една бира, вика. Момиче, аз. Пак те, нали, като друг път го поглеждам, те не прави. Тихо. Няма никакъв проблем. Сутрин, вика, бирата полезна била за бъбреците. За бъбреците била полезна бирата сутринта. Пиглята река, вече. Раздухваме си там, раздумваме, приказваме, сменяме с информация. И аз съм такъв стоя, гледам пак Чефето. Той както винаги замислен. Пак замислен и такъв заклюман. Оклюмал се замислен. Бутън го викам, Чефи, аре бе, какво става бе? Викам, ти постоянно, къде си бе, тука ли си? Той стои, аз съм тук, не знам вика до кога ще съм тук. Викам, какво стана пак бе, човек? Дигни глава бе, малко по-позитивно бе, гледай този живот по-ведро бе, човек. Липсва ме, вика, едно време, вика, много ми липсва, вика, но и време, старото. Старото време, вика, много ми липсва. Имахме си, вика, всичко. Всичките, вика, имахме всичко. Живеехме спокойно, вика, бяхме равни. Всичките, вика, бяхме равни. Пак сега, вика, едните таки богати, другите такива много бедни хора ровят кофите, нали? Много ме се, вика, иска да се върне пак, вика, то социализъм, равенството. Равни, вика, да бъдем, бе, като в комунистическия строй. И аз поглеждам Жорката, той поглежда, намига ми. Те ми прави. Демек нищо да не казвам. Ама гледам сега, Чефето тъгува, тъжен пълно и време. Да тръгна аз, нали, да го успокоя, да му кажа нещо. И то с Жорката, вика, аз, вика, ще кажа, бе. Вика, бе, Чефи, вика, да. Вика, бе, имаш ли, вика, пари в тебе, бе? Имаш ли, вика, кеш? Той вика,
Имам. Колко вика пари вика имаш, бе? Я вика бръкни. Той рови, чефето бръкна си джоба и скара 50-60 паунда изкара. Нали, на някоя друга монета и на хартиени пари изкара към... 60 паунда изкара. И Жорката вика, добре. Ти вика имаш 60 паунда. Бръкна си чефето то с Жорката в джоба. Изкара някъде между 15 и 20 паунда. Вика, аз вика имам в кеш, вика към 20 паунда. Вика станаха 80. Аз обаче, нали, съм свикнал с телефона, плащам, с карта. Много последно време не поддържам аз в мене си кеш. Бръкнах и аз, изкарах едно 5 паунда и на стотинки, бе мен към 10 паунда, разбираш? Изкарах към 10 паунда. И сложа и аз моите пари на масата и Жорката вика, чефи, виж сега, вика, виж, гледай, вика сега, дай вика да смятаме. Ти вика имаш 60 паунда. Аз вика, изкарах някъде вика към 20, станаха 80. И акцепта вика, акцепта за мен вика. И той вика има 10, станаха вика 90. Тримата вика, общо имаме вика 90 паунда. Искаш ли вика да сме равни? Тези 90 паунда да се ги разделим на тримата по 30. Значи, взимаш ти от тези, дед ги даде твоите 60, взимаш 30. Аз вика взимам 30 и акцепта вика взима 30, 90 паунда. Да вика да сме равни, да сме социални. Като едно време вика, бе, както бяхме вика равни по времето на социализма, бе. Нали, по комунизма вика, бе, всички вика бяхме равни. Искаш ли вика да ти дадем сега 30 паунда и ние по 30 и да построим нашия собствения социализъм. Чефът един такъв изненадан. Вика, ма какви аз вика дарах 60? Вика нищо не искаш да сме равни. Какви искаш да сме равни? Как да го направим този социализъм? Как да го построим този комунизъм? Искаш да имаш 60, аз вземам 20, акцепта 10. Не, вика, ще съберем всичките пари заедно на едно място и ще дърпаме, вика, от тях по-равно, по 30 паунда, за да бъде живота справедлив. Както вика го искаш. Защото вика едно време социализма на той научише. Комунизма вика на той научише. Нали вика точно той направиха, бе. Взеха вика от нашите дядовци, не знам вика от твоя. От единия взеха 100 декара, от другия взеха 20 декара, от третия взеха 200 декара и дараха вика на всички по-равно в ТКЗС. Накрая вика изравниха хората, като им направиха ТКЗС и ги вкараха вътре да си бачкат вика на тяхната земя, на собствената, по-равно. Примерно вика моя дядо с 200 декара земя са му взели, сложили се в ТКЗС-то, с неговия комшия дет са му взели пък на него 20 декара и двамата са имали общо 220 декара, вика, и всеки вика работи по-равно. Къде ли искаш? Те вика ли го разбираш? И чефът един такъв стои, като вика. Не вика точно те, ти вика не го казваш, вика правилно. Пък Жорката вика точно вика те. Това е равенството. Мързеливия, глупавия, работливия и умния да получават едно и също. В завода. Наредени на струга, единия работи за 5 човека, другия работи за един, получават вика по-равно. Това е социализма. Виж? Това е мотивацията. Да сме равни. Единия да носи на гърба другия. Стоя аз тъй, замислям се, гледам чефето, не искам нищо да ни кажа, нали пак да не го оплаша. Ама, приятели, другия месец ще има избори. Хубаво слушайте какво ви говорят. Мислете с главите си и внимавайте как ще гласувате. Обаче гласувайте. Защото все пак трябва да се върши някаква работа. Вижте пак ви ще ги изберем, да може после да не ревем. Те да го направим, че да го построим, нали, долу-горе да е хубав за всички. Но първо всеки трябва да построи собствения си социализъм. Живи и здрави от мене! Това беше моята история с моите приятели днеска. Надявам се, нали, скоро да се видим пак. Задължително като дойде меда. Бъдете живи и здрави, борете се и дано нещата да ви се случват.
До скоро!